хора, нали се сещате, че няколко дена подред работих и се мъчих. Искате ли да видите сега къде съм за награда? И освен, че ми дават заплата, съм и на центъра на Варна. Не знам тук дали някой ще ме препознае. Ето, може да видите. За награда. Значи ядох. Сега чуваме на зоологическата. Купиха ми някакви джунджурики от един магазин. И да. Ето заради този човек. Моята най-добра баба. И общо да. Сега ядох. Аз ви казах, малко ще ходим на някакво заведение. Тук отстрани има някакви работи. Корема ме боли. Тук има някакви гривнички. И видях някакво момиче с тяло на дресто им през. Понеделник една моя братка има рожден ден. И вторник съм на работа, обаче понеделник съм си взела почивка. Чао, хора!